И пак купихме си една количка. Съжалявам, че другия клип не стана, просто нашко влезна в магазина и се насрал стар. Айде да тръгваме. Тръгваме, ето го моето колело. Байк спорт, негова интербайк. Сега ще тръгнем по нашия селски път. Съжалявам, че така се друси камерата и може звука да не е хубав. Ма какво да се направи? Снимаме с моят приятел телефона. Снимаме с телефон, нямаме GoPro или нещо такова. И съжалявам за картината. Така, сега ще завием тук надясно и даваме само напред. Ето го е Наско. Сега чакайте само да не се пребия някъде. Така. Сега от тук завиеме наляво, като трябва да заминем за гарата. Наско само да не ми засича пътя. Тя ще му засича един зад врата. Един задвратник. Така, ето ги селските къщи. Най-хубавата кола. Тук живее кметицата. Тук има някакъв краварник. Ужас. Тук по-гушти. Даже тук мога да намерите и кравишки фашки. Така, сега пак завиеме надясно. И отиваме по някакъв си път там. Там може да може да гледа да ние. Няма. Ще вече може там ще е по-там. Оп. Тук взета друса. Съжалявам за тук, ама какво да направим. Друса. Се опитам колкото да не може да друса, ама няма как. Защото вижте пътя какъв е. Пътят е ужасен. Все пак сме в село, не сме в Пловдив. Велалей! Така, сега пътуваме. Ще почнем минем през едни канали, само да ни изтърва на нас по телефона. Затова през тези канали ще спра телефона на пауза. После трябва да купувай коло и всичкия телефон да ми стига до същата арена на плача влял. И трябва да те дигам после. Да. И всичко отгоре, трябва всичко от началото. Да. Така. И най-гата ще... Мен малко ми умаля ръката, ама още ще снимам, ние сме близо до гарата. Дай ме поилка. Ме поилка много ръката. Така. Искате да снимим? Не. Споко. Така. Колелото още не се е разпаднало. Е тук. Къщи. Изтръпна ми на цяло ръката. Ама за вас ще го направим да снимаме. Е, тук е нашата църква. На парка имаме още една. Не знам защо точно на парк ще има църква. Но тук. Тя се казва църква в строеж. А тази е най-хубава църква в село. Точно е най-хубавата. Сега единствено, че има още църква. Сега единствена. Завива и Наско надясно. Така, завиваме сега по черен път. Така да се каже, защото не е хубав. Хич. Его и селския канал. Съжалявам, ако не се вижда нищо. Ама след това отиваме на най-забавната част, анбоксването. На какво ли ще видите накрая. Ще видите накрая, защото това е изненада. Мале тук дупки всичко. Ужас просто. Вярвате? И този път е хубав. Така, за малко ще спра клипа. Така. Минахме канала. Ето го канала, мостът, ето го и канала. Ето и Наско. Ето го, бъх си лицето. Ама за чарки ни малко количко. Пини си кола. Ами сега... Ето го и Наско. Чакай сега, ще по-хубаво ще го снимам. Как пие кола? Дай аз да пина малко. Мерси. Ахи.
Дай ми си сега колата. Днес е голяма скъпа. Това е дерби кола. Само че... това е колата. Ето това е колата. Тя е паркирана. Знаеш как върви. Вижте гумата, човек. Спаднал гума. Ма нищо. Пак става. Може да е спукана. Може да е спукана. Добре, хора, сега аз трябва да скача на седалката. Ще продължаваме. Продължаваме да се напе. Давай. Така, тук има едно опа. Така. Тук сме под едно хубаво дърво сенчесто. Така, па продължаваме по жегата. Тук има кашончета, Наско живее в тях. Да. Така, тук сянки. Пак слънце. Сега тук може да минава. Сега тук ще има още един мост, но той е бил канал. Само че вече не е. Тук има някаква къща. Дай, завивай. Паси е мост. Ужас. Опа! Така. Добре, тук Наско има някакви приятели, къде хич не ги харесва. Да, вече не съм приятели. Тук има някакви масти. Някакъв пикенес и някаква... не знам. Как да видно? Браво, Наско, гордеем се с теб. И аз ще карам без ръце. Опа! Тук е някаква кайтия, мога да ми поднесе гумата, да се прибия. Така че, трябва да съм внимателен. Аз предна детската градина да обоксаме. Нещо тайна майна. Добре, хора, след малко ще се видим. Така, сега завиваме пътя. Ето е гарата, там има една спирка. Айде, идведе. Така. Съжалявам, че толкова много труса, ама това е село. Да, спокойно. Така. Ето тук ще завием. Маля, тук камъни ужас. Ето тук това е нещо като баничарница. Само че е трябвало после... сутрин само. Оле. Тук има някакви дупки, маля. Да, знам. Ето това там е на тати колата. Ето тук сега ще завием. Ето тук сега ще апокснем. Идваме след малко. Така, вече сме на детската градина. Това е моята бивша детска градина. Аз съм бил там. Вижте ме. Съм аз. Така, ето сега ще ви принеса в друго измерение. И ето ни тайната майна. И вижте, аз съм тук. И после влизаме вътре. Така. Бам! Кога ще карти? Да, купихме си от нашия селски магазин. Кога ще ми пълш ли колата? Ще ми спи. Жаден съм. Мерси. И сега ще ги анбокснем. Имаме много Clash Royale карти. Аз имам всичките. Без Сега Бора. ще има ли легенда? И без Nightwitch. Да видим сега нали ще има. О, вижте! Има един красив... Фокусирай, бе. Ще да фокусира. Не мога да ви покажа. Айде! Clash. Чарли е много злобен. Ето. И да Така, видим, да тук видим ще има ли първите. легенда. И батълами и малки скелечета. Батъл Рам, не знам дали го имам. Не знам, аз го имам. Я. Аз го имам. Ама там е на повтор. Я. Те не са някакви нови. Не, същите са. Айде, второто пакет. Тук според мен ще има легендар. 100%. И 100%. Лайджинки, три мускитара. И после ще ги скъсаме тези, които няма легенда. Ще ги скъсаме. Направо ще ги фърля в камина. Да, ще ги... Така, тук вече ще има 100%. Според мен тук вече ще има, да. Тук ще е... не знам кой. Ама ще има. Пак няма. Оле, тук вече 100% ще има. Да. Сега, ако и тук няма легенда, казвам ги всички. Не, пази си ги. Не ми трябва, аз ги имам. Законно си. После ще видите какво става с Clash Royale картите. Да. Ще има. Дано тук да има поне легенда. Защото се първо ще видим от едната страна картите. Леко се е скъсала. Няма нищо. И пак батъл. Добре, сега съм аз наред. И ето сега и стоян ще бокси неговичи. Ето ще има Nightwitch, аз си казвам. Ето тук няма Nightwitch. Тук дори няма... Ice Wizard. И Ice Wizard, поне моите имат легендарка, не като Наско е ретард. Така.
Те са и И аз ги имах. И на мен ми се паднаха. И на мен ми се паднаха. Трябва да фокусира, бе. Фокусира вече. Така. Сега да отворим другите пакетчета. Торнадо и Кенъл. Ето. Трябва да фокусира. Фокусира ги. И не дей много да мърдаш телефона и ще фокусира. Опа. Инферно Драгон. И ти имаш ли го Инферно? Да. Окей. Така. Следния пакет дано да има Nightwitch или Болър поне. Дано да ги има. Или на един път. Майнер и Минени. Добре. Ай сега да ги късаме. Защо? Аз моите си ги пазя. Добре, ще късам моите, снимай ма. Добре, сега. Сега ще се върнем. И сега ще направим най-омразната ми карта. Ще скъсам най-омразната ми карта. Коя е? От Clash Royale. Коя е най-омразната? И коя е... Скеличето. 3 скеличета. На никой не са И какво става с три полезни скеличета? 3 скеличета. Сега ще ги направи. Вижте го. Качили цепи дърва. И И сега- това стана от тях. И после трябва да изчистим тук, защото после... Има глоба! И сега втората ми най-омразна карта. Просто ги скъси всичките. Изобщо не обичам да я ползвам. И това е Теслата. Ако искаш го наври в камерата. И тя така ще стане с нея. Кадабра. После има Мега Миньон. Абракадабра. После има 3 мушкетарки. Абракадабра. После има Лайтинг. После пак 3 скелетчета. Виж какво направи тук то. После пак 3 скелетчета. После 2 баталрама. И ти стават много едно. Едновременно. Така. Това ще е за този клип. Това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесало. Ударете един лайк. И се абонирайте за канала ми. Абонирайте се и бай-бай.